Темата за демферните маховици вълнува изключително много от собствениците на съвременните автомобили. Много от вас се чудат кога маховика ми е за смяна, какво се случва, дали тропа от него, дали тропа от нещо друго. Истината е, че проблема може да не идва от самия маховик, може да идва от много от елементите на периферията и доста често се заклеймява проблема е в маховика. Всъщност има вариант за тестване на маховика и в момента това правим с колегите и как съм обещал, ви правя част от нещата, които правим. И нека сега ви покажа какво точно правим. Ето имаме процедура за проверка на маховиците. Проверяват се специален инструмент, има различни допуски, кое, какво, защо и как. Така, нека отидеме. Тук минаваме покрай един много хубав ЕРС. И отиваме до нашата работна маса. Виждаме, имаме оригинален инструмент, който е за проверка на маховиците. В случая проверяваме маховик на S-Tronic. Имаме динаметричен ключ. Имаме колега, който ще помага. Всъщност имаме двама колеги. Така, имаме черта, която сме си направили за ориентир. Какво още имаме, колеги? Имаме линейка, която ще помага. Добре, имаме и добрия стар маркер. Така, този маховик по процедура се натяга с 150 ньютона, за да се провери. Давайте. И ето виждаме. Така. След като е напънал на 150 ньютона, това му е работната тежест. Имаме, нека измериме зъбите, за да видим колко е износването. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Седми зъб. Ако се върнем обратно при процедурата, ето тук съм и извадил едно опростено, среднено изображение. Какво виждаме тук? Тук ни казва, че от 0 до 3 зъба сме в стойности. В четвъртия зъб вече излизаме от конкретната стойност. И до 9-я зъб се движиме в сферата на това, че трябва да бъде сменен маховика. Тоест, тук някъде вече се ориентираме, че е доста, доста износен. Когато отиде на деветката, вече трябва да е директно за буклука, дори да не го мислиме. Тук все още нещата са в някаква норма, но задължително се препоръчва смяната. За всеки такъв маховик си има процедура и всичко може да бъде измерено с инструмент. Ние задължително винаги каквото ни минава като маховици и така нататък през ръцете, задължително се мерят, защото доста често клиентите се оплакват, казват Крис, всъщност тропа ми маховика и така нататък, но доста често тропането на маховика идва от други компоненти на периферията. Нека преговорим набързо, това са неща, които ги говорим с хората в въркшопа за DSG S-Tronic кутии. Периферията може да е причинител на тропане на нашия маховик. Започваме от демферна шаба, минаваме през дюзи, минаваме през актуатор турбина, минаваме през дросова клапа. Това са едни от основните елементи, които причиняват тропане в маховика, дори когато той е здрав. Така че имайте го предвид, имайте адекватните мерки за чекване, преди да се препоръчва категорично смяна на маховик. Смяната на маховик е едва, когато излиза от стойностите, които видяхме. Надявам се, че това кратко видео ви е било полезно и се надявам, че ще спрете да сменяте маховици без да има нужда.